Аз съм нищо! Така си нищо. Еги ти е там, бе. Нямам... Добре. Чай. Какво? Трябва да имаш. Да, имам Ма ние топки. така и не обяснихме всъщност хората какво трябва да правим така. Така, тук идеята на играта е, трябва да боядисваш максимално много от всичко. Вълна. Да, трябва да боядисваш вълната. В това цвят, който ние сме зелен. Да, ние сме в зелен цвят. И реално трябва да победим. Отстрани ни пише колко вълна сме боядисали, пукито защо падна отвора, да нямам никаква представа. Не, то като умре така пише. Окей. Защото от моята много хубава миризма, където мина, и ако настъпат моята вълна, умират. Да. Окей, ще Това смах. Писал принцип, ако докоснат на другия противник вълната, са пойзъннати. А когато са много близо до мен, умирате, както виждате. Да. Три различни класи играем като цяло. Аз съм арчера, който виждате геймплея. Долу в описанието са на The Game Vid класата. Реално как той цъка. И на И Харадум. убих пуки! И сега Това също... се играе 3 минути и като минат 3 минути, който Отсветил най-много. отбор е направил повече, печели. Ние сме зелените и сме с 2 точки по-малко от тях. Равни сме се. Равни сме в момента, да. What? Това не мога ли да Аз го тук скоча? боядисвам. И също тук сте на вашия цвет, натиснете от 2 до 9 и ви дава по-бързо амо като цяло. То само при мен майче и при Никола. При И мен при 3 Деси. трябва. Да натисна, защото имам стрели. Ръцете е Сега виждате как Билив мря от моята много приятна миризма. миризма. Просто не може да му понесе. Го пукито пак. Май, умре, да. Аз тук правя се на снайпер. Аз ще ги фарма, не знам за вас. И като цяло киловете нямат значение тук, просто има значение какво отбор е за... Радо му би. Реално, Една минута остава. ако си с Валяк, ела с Валяк тук нашата база Аз с да Валяк. нацапаш. Ела да нацапаш базата. Ела да Пукито прескнеш току-що нашата умря. база. Аз само момент да мина през тяхната, че и тях е цялата ливавичка. Защо сме 50 на 50? Това е много тъпо. Ще завършим той наравно. умря. Радо. Моя клас покрива най-много, но е малко трома, смисъл ако ми изляза с топките си направо ма пръскат. Радо. С една точка. Луки? Yes. Окей, къде трябва да цветяме нещо. Да, отсетявам. Например, махате техния цвет или някакво такова. Аз Аз нямам точно топки. така. Нямам Тяхната- топки. Шит. И двамата умря. Окей, така, трябва да... За Аз спечелих место! Не загубих майко! Бихме ни! Как? Биха ни! Първо, Как оле, да я? давай! за една точка. Ето е третата игра, давай му газ съм бит. Третата игра. Той го Браво, браво, Попов. Третата. Втората Втората игра. игра, извинявам се. Този път пукичи с Валяка, Георги с там топки, май аз съм с лъка. Георги има топки, Гапа! Значи, техниката, която ние използвахме миналата игра и затова бихме, боядисвайте нашата база. Защото те не стигат до нашата база, те боядисват центъра почти само центъра. И това, което можем да направим към нашата база, те не могат да стигнат, защото ние ще ги прибиеме. И боядисвайте тук, скачайте, боядисвайте. Палечето смисъл най-лесно трябва да бъде. Да, че си най-лесен, ние трябва да ги Добре, трепим. То май, че те трябва да имаш. Holy shit, някакво оцене. Тото, 5-6. Те идват насам, някой се стрели тук на гъзи. Я. Няма Чакай. What? Добре, обаче, ние взаимно се убихме с това. Да. Той е така, бе. Той е То- така. То няма друг обаче начин. се опитва да ме снайперира тук. Прави снайпер. Holy shit. Добре, аз между другото много се заплесвам от играта, брат, и почти не говоря, което си в миналата игра се случи. Обаче, понеже простите на Радо и... Holy Така и shit. аз. Добре. Ето тук, убих Радо. Не, ние ги взимаме, някъде да ги взимаме тази игра. Трябва. Боядисвайте и стените се броят също така. Друго нещо, което забравя да кажа между другото в другата игра, че оригиналната идея за тази игра принципно е на Wii U. И да, общо взето игричката е измислена за Wii U-то. И Сет Блинки е пресъздал в Minecraft, което да знам, още веднъж се изумявам какви неща могат да се правят
Майнкрафт. Като цяло има работещ телефон в Майнкрафт, знаеш ли? Да, аз го гледах между другото. Супер, много забавни работи. Ако искате да виждате повече такива някакви удивителни мапове, не само на Setblink, разбира се, обаче и на други. Смисъл, реално маповете такива, които са такива някакви удивителни са много. Оптични илюзии вече съм играл и адски много хубави работи има. Не знам. Майнкрафт един ден, брат, няма да е така, както си я спомняме, че честно. Доста ще е променена. Така, я... Ами ние тук мисля, че... Мисля, Добре, че брат, трябва- как не, имат не по ги 4 бим. тура от нас? Пак сме назад. Пак сме назад, не знам, не разбирам. Радост Валяка действа бая. Радо, Да, Радо, той миналия път също изпечели играта, Радо, доста. Обаче... Той аз действам... Те са двама Валяка, бе, те са двама Валяка. Бе, ние казахме без такова. Без да се повтарят косовете. Нищо. Holy shit, нищо, аре, тая игра ще им я подарим и те. Да си имат. Те имат да спомнят. Да. Защото са по-слаби, да. Аз съм в тяхната база, брат, те въобще не ма знаят, че съм тук. 50 на 50, браво. Питала, брат. Ао, чичи! Изи, добре, равни станахме. Те въобще не ма знаеха, че съм в тяхната база, аз мога пак да са... Пак набежат. поемат. Равни сме, да. Изи. Нямам стрели! Стрелите е много тъпо, брат. Със стрелите много гадно. Да, много тъпо е направено, защото стрелите, брат, и ти няма стрели и си мислиш, ще взема стрела, ще го убия. Гледай аз някак го целя. Пак... Yes! Браво, бе! О, спечели. Първа победа. Аз нищо направих. Айде в трета игра. Айде в Последна. третата игра, братлете. Сега. Ако ви хареса, това е тази минигейм, каквото е там, нали, харесайте самото видео. Ай, не говори над мен, е. Аре, давай, сега ще ги издем тука. Аз съм с Двама Валя ролери като сме. спът. И аз съм. Мачкайте. Най-хубавата игра. Дай. О, виж Грин бате срещу Лева, гледай какво става сега. Върх, май. О, holy shit, what the fuck? На мен ми трябва топки. Кари, я ми подай. О, как го убих. Не знам. Вадо, да, Вадо. Какви топки, бе. Искаш да кажеш Валд. Вадо. Аз ще боядисвам земя. Това, вие си боядисвате земята, аз Его. О, убил го. О, гадеям! Чай, учил малко за... Ай, дай му копра, дай му шекара. Сега ще ги издем. Аре. Амбита на толкова малко хелт. О, yes, уби го. Пуки. Дайте мачка ми ги за сега. Този валак, брат, как... Чай да ще бойди съм нашата са. Его, покито е. Да. Его, как му убил? Убил го някак си. Аз ще бойди съм. Добре, нашата база не убил съм. Боядисете, аз... Аз се опитвам. Чак, Добре, това прави. аз плащам. Добре, мачка ми направо, Изот те камера, не изот могат да камера. стигнат, няма как да стигнат. Да, прав си. Само Те случай. знаят, че сме два валяка обаче. Пукито дойде. Не мисля, че знаят, че сме Аз два. го бих. Ти Валяк ли си? бе? Да. За такъв те не са очаквали, че ще сме два валяка. Да, точно. Но той ви миналата игра ме бяхте до двама. Не, бяхме един валяк. А. Владо беше валяка. Вие Зал- два валяка ли бяхте миналата игра? бе? Не сме. Аз не съм. Убих гейминг вид. Румен, да. О, майко. Айди, добра. Дай му жега, дай му. Амбитабъл го убивам. О! Бра, как ми съм Брата, на стопки. аз тук съм. О, шит. Пукито идва. Той е стопки. Къде? Убих. Брат, много съм добър с тези стопки, holy shit. Не, аз варя зад него, той отсветя и не мога да стигна. Аре, давай. О, как Оля, ти беше много добро! Аре, пак О, Айде, убих го. Оля, ти беше много добро. О, fuck. Гейминг вид, мале! Гейминг вид, брат, идва с мен това валяка. Беше зад мен, аз сега се обръщам и го направих на нищо, брат, holy shit. Аре, Пуки. Его е Пукито умря. Убили... Добре, не. yes. Наистина някак да набият. Ма все пак два валя. После минете нагоре да видите колко сме бойци са човек. Его е... О, дабълка! Убили ги, бе. Да. От трипълка, найс. Ейс. О, shit, man! О, fuck. Тук имат ли лао в нашата база? Ain't nobody got time for that. О, дай му жега. Дай. Сега ще фана да гейм вид, Аз буквално умрях. О, бейби! О, фак. Това е малко тъпо, че два валяка като срещнат се самоубиват. Да, Зависи, не, зависи, всъщност зависи не кой- винаги. Да, ма я Кой са рече. играеш правилно. Айде, поки рип, XD. Аре да, пука. Е, спечели! Вижте нагоре, дайте нагоре. Вървете Как нагоре, нагоре? Оле, майко, вижте какво е. Човек, когато е честна играта.
Добре хора, надявам се да ви е харесало това, ако е така харесате самото видео, пустете другите профили долу в описанието и да.